Добре дошли във втората тренировка от третата фаза. Това е издърпващия ден. В него ще правим само издърпващи упражнения. Ще тренираме гръб и бицепс. Първо ще започнем с по-голямата мускулна група, която е гърба, и малко по малко ще вкараме и бицепса и ще завършим с него. Нека да преминем към упражненията. Първото упражнение за днес е мъртва тяга. Изпълняваме 3 серии. Първата е 12 повторения, втората е 10 повторения, третата 8 повторения. Правим минута и половина почивка между сериите. Готови сме. Добре. Добре. Не издърпва чак толкова назад и да не допира. Я така. Това е. Добре. Пак много назад издърпва. Тази позиция. Това е. Продължаваш. Добре. Тук. Внимай кръста. Добре. Държи прав кръста. Добре. На последните изкривяваш кръста. Значи, ако усетите, че ви става по-тежко и разваляте формата на изпълнение, по-добре спрете, защото рискувате да се контузите. Следващото упражнение е за гръб, но натоварва и бицепса. Гледаме да включим и бицепса в тренировката. Това са набирания с подфат. Изпълняваме 3 серии до отказ с минута и половина почивка между сериите. Това е малко по-тесен. Значи хвата е на ширината на раменете. Стараеме се да не се люлеем. Добре. Отпускаме максимално додолу. Отпускай додолу. Издърпваме към гърдите и се стараем в горната фаза да изпъчим гърдите напред и да изнесем лактите назад. Добре, добре. Последно. Окей. Следващото упражнение е гребане на хоризонтален скрипец. Тук изпълняваме 3 серии. По първата серия правим 12 повторения, втората 10, третата 8 повторения. Минута и половина почивка между сериите. Нека да започваме. Значи, гледаме лактите да вървят близо до тялото. Също така работим с пълна амплитуда, отпускаме до края и събираме и задържаме в края на движението. Стараем се да натоварим повече лопатите и да ги събереме. Може да отпускаш още повече напред, за да разтегнеш максимално гърба. Добре. Виждате къде е издишането в крайната фаза, когато издърпваме към корема. Добре. Добре.
Следващото упражнение е гребане с дъмбел. Сериите отново са 3, 12, 10, 8, с минута и половина почивка между сериите. Добре, нека да започнем. Първо искам да обърна внимание на позицията на гърба. Добре, това е правилното. Стараваме се ръката да е близко до тялото и лакът да ни води и да дигаме с гърба. Окей. Изнасяш максимално назад. Добре, това е. Представете си, че ръката ви е просто за да захване тежестта и използвате като кука, а не да дигате с ръката из бицепс. Целта е гърба да работи. Добре. Може да отпуснеш съвсем леко по-напред. Така. Това е. Пускаш леко по-напред, за да се разтегне хубаво. Добре, това. Издърпваш я малко по-назад. Добре. Екстра. Значи, когато дърпаме много близо до тялото, натоварваме повече задното рамо, затова движението е ето това. Ръката отива малко по-напред, за да разтегнем по-хубаво гърба и издърпваме малко по-назад. По този начин работи гръбния мускул, а не задното рамо, ако дърпаме директно нагоре. Следващото упражнение е обратен флайс от полулек. Това упражнение натоварва повече задното рамо, но натоварва също така и гърба и трапеца. Значи изпълняваме 3 серии по 12 повторения с 45 секунди почивки между сериите. Значи когато заставате, гледате брадата да е поперяна на края на пейката. Изпълняваме го без въртене. Максимално чисто изпълнение, без никакъв читинг. Контролираме тежестта през цялото време. Добре. Дай още. Добре. Следващото упражнение е за бицепс, сгъване с щанга за бицепс, с кривия лост. Изпълняваме 3 серии, първата 12, втората 10, третата 8 повторения. 45 секунди почивка между сериите. Започваме. Добре. Давай. Добре. Добре. Дай да се хватиш. Дай още. Още едно. И добре. Значи искам да отбележа, сега е тежко, все пак работиме пак до откъс. Читинга да не идва от кръста, а от краката.
Следващото упражнение е концентрирано сгъване за бицепс. Значи изпълняваме 3 серии по 10 повторения с 45 секунди почивка между сериите. Това е едно много хубаво упражнение, което оформя върха на бицепса. Начина, по който го изпълняваме е следния. Значи, тежестта се стремиме да е към ръката, с която работиме. Тази ръка служи само за да се подпираме. Работиме с пълна амплитуда, което означава, че отпускаме до края. В крайната фаза задържаме за малко, за една секунда и отново отпускаме. Това е, стремите се тежестта да е изнесена към тази част на тялото, към която работиме. Ако работите с дясната ръка, тежестта е изнесена надясно. Добре? Добре. Това е. Задържи добре. Още едно. Добре, дай другата ръка. Малко на тази страна дай. Така. Значи през цялото време контролираме тежестта, това е много важно. Тук не трябва да правим никакъв читинг. Ако не стане тежко, варианта, в който може да си довършим серията и да работиме до отказ, е да си помагаме с другата ръка. Но в никакъв случай не разваляме правилната форма на изпълнение на упражнението. Това беше края на деня с издърпващи упражнения. В него натоварихме гърба и бицепса. Прибирайте се да почивате, защото следващата тренировка ще е за крака и ще е доста тежка.